Заряда. Добре, аз ще дойда лично тогава. Ей, помощ! Къде бе? Капе! Карай! Карай! Ей, сега идвам лично! Идвам лично, бе! Майка ти! Ако не чуваш нищо или ако Ой, заради ми се стои. Ха-ха, вижте! Той да не си движи мишката! Той да не си движи мишката! Прави го! Бро, няма начин се измъкна това. О, измъкнах се. Лично. О, бро. О, мале кек! Помощ! Кара!